Остатъка, която бяха с Инсайдер и днеска съм в най-гадната сесия в GTA Online. Така, значи аз съм в Batsport лоби. И за съжаление сега какво е да си Batsport? Batsport е като уничтожиш 450 колина един чуж човек. От тук нататък смисъл да спава в сесия само за Batsportови и получаваш така тъпа шапка, която пише тапанар. Еми да, шапката е яка. Не искам да вина нищо. И как се ден? Тая шапка я получава само при унищожение на 40-50 коли. Макс 50. И като цяло, тук сме събрани само Batsportови. Смисъл няма много и няма всичко. Всичко е Batsportови. Те трайхарди. И като цяло никой не може да победи тия трайхарди. Както виждате, тук става много е напечено в тази сесия. Половината сесия са в... Така го кажа, ами пуси мод, пасенфи, извинявам се. И да, цялата сесия е на, нали, натърни от трайхардовите. Та както и да е. Между другото хора, аз ще си гличам тази шапка. Мога да покая някой път, друг път. Или тя знам някой път, мога да покая как да се сейфам и Batsporta. Но няма да е днеска със сигурност. И да, като цяло аз казвам, това е най-гадната сесия. И между другото, вижте, няма ти право да смените аутото. Не, само. Дънскеп. И като цял, виждате ли, може да си смените ни учила, ни дявол. Виждате ли колко е гадна сте в Batsport сесия. С трайхардови. Та, някои от тия трайхардови нарочно си взимат бъсата, бест, или най-точно булшарт. Булшарт си взима, да. И нали почва да килят останалите приятели, правят се off the radar и дрън. Та като цяло те са с организация за това. Те че аз ще стартирам Лестър по-често и да знаете хората и нещо за Batsporta. Hey, which one of my skills is required? Ефтини коли, ефтини неща, те че... I can get it scrambled for a minute. Майстиския плеер не трябва да се прави нали off the radar, защото... Истински пример, нали, трайхард си, трябва да се килиш с останалите. Не да се криш като пъс и сещат се вече. Аз вече съм голямата работа, сега правя off the radar и такива. Не е решение на това, хора. Смисъл, ако мислите, че това ще направите нещо като сте off the radar, лъжите се жестоко. Смисъл, най-много казвам, само да садвате плеерите и тя ви кажа, че сте нуб. Най-вече. Това е най-гадното. Хора, може да джойните през моето лоби, ако станете... Batsport. Аз, нали, тук сега ще садвам Batsportите. А може и не ги садна, защото тя не ги пише това прави едно по много. И че да го прекъсна или да не го прекъсна. Чуя се, тя си. Им, да. Бас? Винаги ще избират бързото умиране, нали, като трайхардовите. Те са само за трайхардови, 24-7 си трайхард тук в тази сесия. И да, тук трябва да сте много добри на рънинга, много добри на снайпер, защото виждам какви стават, шито и стават тук. Почвам да го садвам по плеер, опа. Да, това е плеера, който ме садна за втори път вече. Да. Ами хора, ако искате да влезете в моята сесия, трябва да сте Batsporti, трябва и да сте унищожите 40 до 50 коли. Не е лесно да ставаш Batsport, ама... Давай брат, скомбатим, G, сериоз ли? Найс! Добре, че ето смайк беше на auto-aim ли? Без auto-aim ли? Не знам. Та, както и да е. Да, къде са тия смотани Batsporti? Да, хора, в сесията виждам, че има и делуксита. Найс. Че са най-големите прота ever. Хората с делукситите и хидрите са много желани тук. Не знам другата сесия колко са, но тук са... Ай, много се обичат. Мога да се включа снайпера и са окей. Не знам хора, не ми се занимавам с другото. Ще ми играе с бързия снайпер, вижте го станал. Мръсник долен. Най-накрая един кил в Batsport сесията.
Еми хора, надявам се този клип да ви е харесал. Ще направим още такива клипове, може и Rockstar Editor видео. Нали, Bassport видео. И да, хора, това беше от мене. Bye bye, bitches.